Аз съм Александър Папазов, на 18 години тренирам баскетбол. Първите ми стъпки в баскетбол започват на 8 годишна възраст в школата на Левски. Треньори тогава бяха Радко Йоксич и покойния вече Румен Пейчев. Но не ме задържа тогава баскетбола и смених доста спортове, докато се върна. Тренирал съм тенис, шах, плуване, ходих дори на ски, така любителски, но пак. И на 10 години започнах да тренирам футбол в школата на Левски. И там не успях много да се сдържа, успях горе-долу година, година и половина. След това Емилия Кръстева, която беше тренерка и все още е тренерка на школата на Буба баскетбол, ме покани на лагер с тях. Да отида, където вече тренираха моите братовчеди Коси и Лъчо. И тя успя отново да ме върне в баскетболната зала. Искам искрено да й благодаря. С моето семейство решихме, че следващата стъпка за развитието в баскетбола, в баскетболната ми кариера, най-добре ще бъде да протече в Италия, където знаем, че първенството е много по-високо, на по-високо ниво от нашето в България. Там бях около 2 месеца и половина, 3, почти 3 месеца с моя брат Димитър, но за времето, което бяхме там, не успях да се адаптирам много добре. Попаднах във втори отбор, не успях да попадна в първия. Нивото на втори отбор не беше толкова високо, не беше по-различно от това на българските отбори. И с зимно решение стигнахме до това аз да се завърна отново в България и да игра на родните терени. В момента играеш и в мъжки отбор на Левски, и в този на Буба. Разкажи ни за това как преминава твоето ежедневие, защото доколкото разбирам си неузет. Моето ежедневие наистина пълно. Просто имам между 2 и 3 тренировки на ден и понякога трябва да вмъквам училището, но аз уча в спортно училище заради това, защото имам твърде много тренировки и съм също много благодарен, че те имат разбиране към, проявяват разбиране към моята тежка програма. Аз започнах да тренирам с Левски още от тяхната подготовка, защото те нямаха достатъчно играчи да протече нормален тренировачен процес, защото има твърде много контузини и след като всички контузини играчи завърнат, аз ще започна да тренирам само с отбора на Буба. Какво е да играеш с едни от най-добрите български играчи в момента, като Чавдар Костов, като Христо Захариев, Венцислав Петков? Това да играеш с такива баскетболисти на такова ниво е страхотен урок за мен. Учи ме на много неща, те постоянно ми помагат и се опитват да ми показват грешките, да мога да си ги поправям. Наистина това е много, много ценно е за моята баскетболна кариера, че играя с такива класни баскетболисти и ми показват как трябва да се играе. Баща ти е абсолютен професионалист. Какво ти казва най-често той като съвет за представянето ти на игрището? Неговите съвети, както и на другите треньори и на състезателите на моите съотборници, е да бъда по-смел, да играя както играя с юноши, да нямам притеснения и да се чувствам спокоен на игрището, защото когато се притесна, се поръжат твърде много грешки и не съм ценен на игрището, така за моите съотборници. Притесняваме размерите на хората, които играят срещу тях, защото аз още не съм достигнал до максималния капацитет на моето физическо развитие и когато излезна срещу някой от моите съотборници и от играчи от други отбори, се вижда тази физическа разлика, която е твърде голяма според мен. Съветите, които ми дават моите родители, са да бъда смел, никога да не се отказвам от мечтите си, да съм честен човек и най-вече добър. Моето семейство е баскетболно и много често са ми задавали този въпрос, как от малък не тренираш баскетбол. Просто моите родители са ми казали да правя това, което ме прави щастлив и да следвам мечтите си, които са лично мои мечти. Не трябва те да ги създават, аз трябва да създам моите мечти. Бях 6-ти клас. И отидохме за горе-долу 3 седмици. Бяхме в Америка при едни наши семейни приятели. Посетих
първо посетихме Майами, малко се разходихме там по плажовете, да видя какво е и отвъд океана. След това отидохме за една седмица в Атланта, където помощ тренера на отбора беше наш семейен приятел и той ни даде шанс, той даде лично, нали, не само на мен, но даде шанс аз да се докосна до баскетболисти на светлинни години, които са на такова високо ниво, на най-високото ниво в баскетбола. И съм искрено благодарен за това изживяване. Имам девиз. Опитай се да стигнеш до звездите, поне ако не успееш, ще се научиш да летиш. Моя идол в баскетбола е Стеф Къри и мечтите ми са да стана най-добрият български баскетболист.